Така, продължаваме по пътя. Ние ще имаме технически проблеми. Да, имаме проблеми с излъчването така на живо, затова че пускаме запис, поне да е сигурно, че... Минаваме сега точката на протеста, която е за да покажем целият път в какво състояние е. Трагедия. Вижда, че караме с 40. Пълна трагедия. Дай да им покажем на хората. И вижте за какво стана въпрос. Направо ни се разбиха бъбреците по този път. Аман. И тук все пак живеят хора. Може ли да кажем горе-долу за какво население стана въпрос тук? Тия села Пъстрен, Стрелец, Кравино. Представено има голям поток на коли. Има, минава тук, да. И отецовите минаха по този път. Да. Виж отляво как е разбит пътя. Сега тази патрулка и тяга. Дойде към нас, за да не мине през дупката буквално. Какво да правят? Чели? Ето, гледай какви големи дупки. Кратери. Тук наближаваме Аякса. Те хората мълчат от години с подписка са опитали, ама нищо не става. Трябва да се натигнем, да има протести и така. Това е на Аякса. Да. Добре. Ти голяма база има тук тия хора, да. Да. Така че не трябва да се мълчи. Точно така. По-малко приказки, повече действия даже, защото има хора, дето само във Фейсбук не са доволни. Истината е, че да, трябва да се излиза, трябва да се протестира. Хората трябва да разберат, че само от тях се зависи. Няма нищо сложно. Решихме, ще излизаме на протест, организираме се с хората. Точно така. Хората и те се организираха. Една жена ходи по селата да лепи по кръшмите. Между другото, да, нека да похвалим и тези дами, които участваха в организацията на протеста, защото свършиха доста работа. Чакай да кажа името, ще ви държа да го кажа. Добре. Едната дама мисля, че Жасмина беше. Виолета Петрова. Едната е Виолета Петрова, другата Жасмина Енева ли беше? Мисля, че така нещо такова. Браво и на тези дами, които малко по-късно ще се видим и с тях. Много се организираха. Абсолютно. Всички села и тук отиват по кръчми, даже по вратите на хората ходеха да чукат и да ги канят. Да. Това в село, такава в града не е имало такава организация. Да. Даже хората преди нас бяха там, за което им прави евала. Той протеста си е в 9, но... Обявение в 9 часа, точно така. Колко е часа сега в момента? В момента е 8:50. 8:50. Ние до 9 часа върнем. Да. То нали наближаваме това село вече? Това ли е селото тук? Да. Да, и сега е табелата. Добре. Истината е, че пътя е в ужасно състояние. Реално, още от село Бъдеще, като се тръгне насам, пътя е изключително разбит, изключително неравен и създава предпоставки и както за ПТП-та, така създава предпоставки и за сериозни щети по автомобилите. И като завали, това е обективната истина. Дъжд или сняг, като се запълни дупката и като я нацелиш, да видиш какво става. Очакваме ли някой да дойде, освен кмета на Стрелец, някой от кмета на Опан, кмета на Стара Загора, поканени ли са? Поканени са всички. Поканени са, добре. От тях зависи вече дали ще дойдат. Ето е табелата, Пъстрен. Добре. Тук ако искаш някъде може да обръщаме. Да. Ясно е, че той целият път е в такова състояние. Тук може би една идея в селото е по-добре положението, но малко по-добре, но като цяло не отговаря на европейските изисквания пътя, нали? То да отговаря поне на балканските изисквания. На балканските изисквания да отговаря. Те за европейските нещата, да. Опа. Виждаш ли назад? Виждам. Добре. Сме голям камион. Да, може да се обърнем нормално.
Идват хора, очакваме, така както казах, около 50-60 човека, поне да се присъединят. И направо сега да спираме към групата протестиращи. И да запълвам. Да направим един символичен жест. Да. Ами, чакай сега, нека да отидем първо при протестиращи, да кажат хората няколко думи, за какво сме се събрали, от кога е пътя така, нали, какво се иска от управляващите, и след това, който иска, нали, може да отидем няколко човека, може да отидем група хора, не е нужно да сме само двамата, и да символично така да запълним една дупка като граждани. Да покажем на властта, че как да кажа, че така не е редно други хора да й вършат работата. Редно е управляващия се вземат в ръце. Става въпрос за 10 километрова отсечка, която трябва да просто да бъде ремонтирана. В случая гаврата е, че хората си плащат данъците на колите, винетки, нали, прегледи, всичко се плащат и накрая тук се чупят пътя и те трябва да дадат от собствения си джоб за чуждите грешки. Точно така. Което е гадно. И дядо си щупи едната кола, сума ти пари дадахме, цялото окачване трябва да се сменя. Амортизьори, тампони, всичко беше леш. Сега на моята кола, работната и не е старва окачването. Ти като я фаниш с ръка и така е кола чистялата и тия амортизьорите, нали, си издават звук, че са изтървали. Да. Кой ще плати за това? Никой. Трябва аз от собствения си джоб, където си плащам, нали, всичко. Накрая излиза така, че ги вълнува само да скрият и тук треновата в храсти, да набарат някой лев и това е. Нали? Да. Да. По пътища няма. Трагедията е голяма тук, на този участък. век, европейска България, Бойколандия, както искате, така наричайте държавата. В момента, виждате, пътя от 60 години не е ремонтиран и виждате за какво става на въпрос. Трагедия от всякъде. Трагедия от всякъде. Виж, взимай колата отпред, как кара в насрещното, да не си щупи. Какво да правят хората? Да ние не можем да ги виним при това положение. BMW-то и то кара в средата. Какво да правят? Това е положението. Но това нещо, пак казваме, създава предпоставки както за БТП-та, така и тези трапове неравности създават предпоставки и за доста така големи щити по личните автомобили, товарни автомобили, без значение, служебни автомобили на хората, които се движат по този участък. Просто пътя е ужасен. Аз признавам си, рядко може да се види път с толкова много дупки. Това ли беше голямата дупка или не? Не, тя беше била толкова. Защото и тук това е също много голяма дупка. Явим се полицайите. Какво гледате ти дупките? Да гледат каквото искат се, в крайна сметка. Идват. Идват хората. Ей, тук отбива е дясно и това е. BMW сняли ли да дадеш? Колега. Колега BMW сняли да дадеш на протеста, бе? Не те вълнува, бягай си.
патруха не свърха на едно място, насам. Ходят напред-назад, да. Патрух, едната, да. Добро утро. Добро утро. Виолета, вие ли сте? Миро съм аз. Където се чухме и с вас. Събират се вече хората. Живи, здрави. Тук намираме се до, както казах, табелата за община Опан. Ето да покажем. Предполагам, че ще се стигне до блокиране на пътя. Добър ден. Протест. Хората протестират за състоянието на пътя. Че 60 години държавата тук няма държава. Нямаме. Смисъл, след 90-та няма. То преди това е имало държава, след 90-та година няма държава. И са оставяни на произвола на съдбата. Това е положението. Просто трябва да се даде гласност на този проблем, за да се вземат някакви мерки и да се оправи пътя. Защото положението е трагедия. И то в целия участък е трагедия. До Пъстрен Гоя, навсякъде е така. Светло, вземи лопатата, аз това ще ти казвам. Вземи лопатата, бъртле. Лопата трябва да изменям от пътно. Къде беше тази голяма дупка? Не знам. Там, нататък ли почнем да я запълним? Той е взел чакъл, взехме лопата да може... Има една гума миналата седмица хора навътре. Влезе някой фръкни гумата страни, пак я сложат. Тя дупката мън колкото гумата ви. Какво да е? Това е положението. Дано да дойдат от някъде друга да отразят от тия големите медии някой да дойде да отрази, ама... Дано и някой от кметовете на Опан, на Стара Загора да дойдат да изпратят хора. Много хора са организирани. Нека да има хора. Мога да ги тормозят. Те пред камионче ще приема. Ей, сега отстреляйте, не им ли казва? Кое? Те сега ще дадат 3 коли. Аз им казах, нали говорех с кмета. Има и на това, и на разклонност, къде сме около. Защото така не ме говорите. На разклона ли ще я там? Не, ще дойдат. Къде е този разклон? Не, тук ли? Ами те там може да такова, да блокират там, аз съм ги поканил тук. Ако искаш да отидем да видим там каква е хавата. Не бе, те ще Близко ли е този път? Нищо не е казал, аз поканях кмета на Стрелец, казвам му тук сме, той казал добре. Ето, на як с камиона, отново голям тир отварен, тия дупки като мини и направи така се изкривява. Браво, идват хора, ще се съберат хора. Това е хубаво. Гледай в селото. А? В селото, в града,
Ами, това е Това го им на протести 20 човека. Това е положение. Пускайте такова, бе. Пускайте ви лайфове, защото на Мил нещо му забива. Не, аз го пуснах на запис, после ще го качим. После ще го качим, защото сега в крайна сметка... Къде отиде Виолета? Да дойде да каже няколко думи. Виолета, ела кажи няколко думи, като организатор на протеста. Той е главният организатор. Той говори, той до сега говори. Ние бяхме с камиончето и той доста неща каза. Ами какво да кажем? Тук да, сме за протеста. за какво се събираме тук сега? Да оправят пътя. Така, този път разбрахме, че от средата на миналия век не е ремонтиран. Така е. Половината път, нататък пътя се пада Опанска община, нали така? Да. А тук към бъдеще е Старозагорска. Да, заради това се събираме по средата, за да може двете общини да ни обърнат внимание. Така, разбрах, че и двамата кметови на Опани на Стара Загора са разбрали за този протест. Ти имаш ли контакт с тях, някой от тях да се е свързал с теб? Не, по никакъв начин. Не са казали, че ще дойдат тук. Подкрепят ли протестиращи? Ще вземат ли някакви мерки? Щом няма отказ, значи са съгласни с това нещо. Да. Приемаме го за мълчаливо съгласие. Няма реакция. Разбрах, че някакви подписи се събират. Да, имаме подписи. Така, колко човека горе-долу са се подписали? Над 200. Над 200. Тази подписка къде е входирана? Или предстои да бъде? Ще бъде входирана. И в община Стара Загора, и в община Опан. В общи линии при някакви разговори те казват ли, че нямат пари или нещо? Защо пътя не се ремонтира толкова години? Стрелеца са събрали 2023-та подписка. Така. Първо им е било обещано, че ще се започне ремонт на този участък. След това са получили отказ. Това говорим от бъдеще до Стрелец. Откъде? Участък, кой участък? От тук така? До Стрелец. От тук до Стрелец, добре. Но след време са получили отказ. Първо е било обещано и... След това няма пари и им отказват. Да, нямало... А за този участък има ли някаква информация? Нещо да са поемали? За този участък казва, че септември би трябвало да се започне ремонт. Но колко ще се започне, като гледаме през всичките тези години, са само едни обещания. Голи приказки. Да, точно така. Разбрах. Добре. Нали, заради това ние на обещания не вярваме. Сега, какво се планира днес по време на протеста? Виждам, че вече има поне 50-60 човека събрани. Предвиждаме ли да затваряме пътя или ще протестираме мирно сега първия път? Ще видим. Или каквото решат хората. Сега в крайна сметка глас народен, глас Божи. Точно. Добре, разбрах. Благодаря ти много. Нищо. Като дойде другата дама, как се казваше, Жасмина? Ето, заповядай. Да дойде и тя да каже няколко думи. Аз бях по радиото, моля. Ами ние тук сме се пак на терен. Аз очаквах да дойдат така повече представители на медия, ама сега не знам. Няма. Да. Не отразяват. Какво да ви кажа? Ами, кажи ти, защо сме тук, какво искаме? Да. Вижте колко дупки има, една кола няма здрава, която да се прибере до село. Няма млади хора, които да се съберат, да си дойдат, да си купят къща и така нататък. Как да минат през този път? От 60 години не е асфалтиран, не е правен нищо. Само едни лопати, едни дупки, ни чакали до там, нищо друго. Само се кърпи периодично и това е. Една дупка на годината. И тя не е кърпена, запушва се, минава 3 коли и той В интерес на истината видяхме на места дупките бяха запълвани с бетон, най-вероятно хора са ги запълвали. Това не е запълвано от пътна... От Аякс. Те си го поддържат там. Ясно. Да. Участъка от община Опан до Стрелец никога не са кърпи, даже и зимно време не са и чисти. Защото община Стара Загора била до разклона на Стрелец, Опан до и тук, а този 1 километър не се чисти даже. Един вид се явява като ничия земя, такова. Ничия земя. Да, когато кварталният звънна каза, че нямало такова нещо. Кварталния на кое е кварталния? То си има... Да, имаме си квартален. Добре. Който е от община Опан, той каза, че такова нещо нямало. Няма. Защото му казах реално, ако този 1 километър не е към никой, защо да пускам предупреждение за протест? Реално към кой да го пусна, ако този участък и към никой, нали? Един вид това е някаква такава... Да, някакъв казус. Ничия земя. Разбрах. Добре. Кажи.
Къде да отиваме? Да запълваме дупката. Да работи. Сега той има визия, тук има някаква голяма дупка, взел е чакъл, да я запълним. Ма пеш ли ще ходим до нея? Нищо им с буса, бе. Ами ние, ако е близко, тук може и пеш да иди. Не бе, с буса. Близко ли е? Ами що ме на завоя, айде да отидем. Ако иска още някоя дойде, ще запълним символично една дупка с чакъл. Ако искате, лати. Така. Нека се види. Браво, доста хора така дойдоха. Предполагам има от всички села, и от Стрелец, и от Пъстрин. Заради пътя няма и транспорт. А тук автобус няма ли до... Няма. Хората вървят пеша, оставят ги на разклона на Стрелец. Да. И оттам вървят пеша. Който мине, ако доброволно това, да ги качи. Колко километра са? Има поне 3-4 километра сигурно. Значи до тук, от тук до село, мисля, че около 3, толкова, 4 км. Около 4 км. Около 4 км хората вървят пеша. Разбрах. Ама това не е било винаги така. Предполагам, че до преди години е имало някакъв автобус. Доколкото знам, тази година е отказано вече да... Нали, да се движат автобуси, защото се трушат. Еми да, нормално, никой не ще да се труши колите. Разбрах. Просто е някакъв кошмар. След че си взел пясък, ма не знам дали ще трябва, то по-скоро само чакъл може да насипим. Не знам, пясък е... А? Те ли, добре? Айде качи се да... Чакай да видим. Ма не бе, що ме до завоя ще един пеш вече, бе, брате. Аз и табела имам конуси, бе. Ами... Аз съм частна фирма, бе. Ми добре, ако искаш пак дай напред, не знам, ама... Според мен ще се принесе, бе. Има много коли до това. По-добре да се сваля, да бе. Те са по 10 кг и тук ще се хванат. Вземам ги. Да вземем табелата и конуси. Ми вземи, бе, вземи, бе. Нали ще правиш ремонт? Някой може ли да дойде да хвани тук? Не, той... Някой мъж да дойде да хвани. Дай го. Ще снимам, не мога с една ръка да... Не е удобно. Дай ме лопатата. Къде точно ще бъде? Ей, там било на завоя. И после ще ми дадеш лопатата. Да, добре. Аз сега ще ги нагласа и мафиоти. И това бати. Абе, че живе, не знам колко килограма е там. 15-20 килограма ли е? Ама... Ти за 15-20 аз няма го нося. Че още има ли? Той аз след завоя. Това ли е дупката там? Майко мила. Тя ако се напълни с вода, няколко беби вътре може да се изкъпи. Нали? Не, че нещо. Така. Всеки път, всяка сутрин, когато нам се има някоя насрещна кола и се чудим къде да влезем. Е, тук ли по принцип са слагали някаква гума да се път? Разбрах. Ама хората като са свикнали да я надкрачват тая тупка и... Значи, Миро, аз се кръстях, той е осмото чудо на света. Тя тази дупка си е сериозна, то това няма запълване, човек. То тук трябва сигурно 50 кила. Чакай табелата, чакай. Служи, да. Къде е табелата? Дай тук табелата да се сложи. Частна фирма, бе. Гражданско съдружие. Гражданско съдружие, ремонт на пътя. Това е положението. Така. От другата страна ли? Значи отиде фаща една от това е положението. Като няма държава, народа става държавата. Това е. Сега ще станете свидетели на така едно символично запълване на дупка. И то каква дупка, то това е жив трап. Това тук трябва над 100 кг маса, човек. Това е страшна работа. Много. Тя голяма дупка. Това голяма дупка.
сега една идея стана по-безопасна тая тук. Сега замени на крака. Тръбовайте така да. Дай пръст, искай, че пръст може да сложи. Това е положението. Липсата на държава до това води. Вижда, тия трапове. Светло, ти не е ли мери тая дупка, бе, братле? Какъв е? 18 см. 18 см дълбока. Ей, това е. Виждате за какво стана въпрос. Над 1 метър е дълга. Колко е там? 50-60 см широка. Тук влезе ли някоя кола? Може и... Да. Тук да се остане. А в интерес на истината на този участък, тъй като видяхме доста неравности нататък, стават ли често и 5 от тия неравности? Или стават? Защото влизат някои в насрещното, карат по средата, какво да правят хората? Сега в крайна сметка... Аз мислех, че стигне. Няма, то това трябва много. Ти още 2 турби няма стигнат. Това му трябва... Те направо трябва да изпратят от някой бетонов център един миксер. Ей тук да минават да запълват дупки. Това е дано да вземат някакво отношение и кметовете на Стара Загора и на Опан, тъй като това са нека да кажем, това е общински път, АПИ няма нищо общо с него, нали така? Няма. Тук винетки не търсят за този път. Търсят ли? От бъдеще си взимат. От бъдеще взимат? Да. Ясно. Ходи, при положение, че общински път, защо се търсят тук винетки? Айде там за бъдеще главния път, да, ама тук... Тук винетки не търсят, ама. Там, да, така или иначе трябва да излезеш там на главния. Разбрах. Това е положението. Кой мисли за народа, бе? Кой мисли? Ами трябва да мислят, в крайна сметка, като дойдат избори, нали идват да те търсят да гласуваш, бе? Ами нали те търсят да гласуваш? Мама, няма закона на търсят. Това е положението. Виждате, има хора от всички, тук колко казахме, 4-5 села поне в региона. Хората протестират, искат някой да им обърне внимание, и общинския кмет на Стара Загора, и на Живко Тодоров, и на град Опан. Генчо Колев, точно така, да. Надяваме се да все пак да коментират ситуацията. Разбрахме, че кмета на кое беше? На Стрелец ли беше? Да. Тук ли? Дойде ли кмета на Стрелец? Някой от кметовете на селата тук дойде ли? Няма. Това е положението. Тия хора, нали, всъщност селските кметове като кметски наместници ли са или са избрани? Има ли достатъчно хора да се избират? Избрани са. Добре, що не са тук сред хората? Хайде, ако и кметски наместник, примерно да го изтрах нещо там, да не му се скарат, ама... Да. Сраги, защото народа вече ни блей. Нали? Ние поне да дойдат да подкрепят тук хората. Смисъл... Добър ден. Аз се казвам Тинка Величкова и съм общински съветник. В Опан? На Опан. Да, добре, да. Кажете и ви по този казус, да, като... По този казус искам да подкрепя хората, защото наистина пътя е ужасен. Вие сте минали от тук, сте го видяли. Минахме целият път, го обиколихме. Да. От една страна има политика и винаги е хубаво, нали, да се връщат младите хора, за да оживеят селата. Естествено. От друга страна няма как да се случи това нещо, защото идват младите хора и те им се налага, тъй като няма работни места в селата, те пътуват до града. И това е изключително трудно и за младите хора, и за другите, които пътуват. Трябва да се оправи този път. Видяхте от Бъдище до Стрелец, то просто е ужасна ситуацията. Да. Отказват дори фирми, които по някакъв начин работят в селото, да идват заради пътя. Иначе искам да ви кажа... Опанския участък, защо той не се ремонтира? За Опанския участък, сега аз съм тук, това е последния мандат.
Знам, че имаше един ремонт, за съжаление Кърпене беше 2021 година. Нали? То пак се вижда ситуацията каква е. В момента има сключен договор. Инженер Генчо Колев, който е общинския кмет, подписа договор с Държавен фонд земеделие. Оттам върви някаква програма, която пак за съжаление, значи аз не мога да кажа точно колко е сега тук пътя, но за част от Опанския път има подписан договор. Аз говорех онзи ден с него, тъй като знам, че договора се подписа и се очакваше избор на подизпълнител. Той ми разказа, че очаква от средата на август до септември този участък, част от този участък да бъде ремонтиран. Сега заделени са 2 милиона лева. Точно какво ще се случи с тия 2 милиона лева? Докъде ще стигнат? Пак ли ще бъде Кърпене? Предстои да видим, защото пътя просто не е за Кърпене. Пътя е за основен ремонт. Пътя е за основен ремонт, да. Както правят в момента в Стара Загора, там до Калояновец пътя, трябва просто да се изрине това нещо и да се направи основен ремонт. Да. Абсолютно. Значи, тоест сега предстои ремонт от средата на август или началото на септември. На август, до септември, за част от тази част, която е от табелата до Пъстрен. До Пъстрен, да. Но не може да се каже какъв участък ще се ремонтира в момента. Просто не ми каза. Става дума, че са заделени 2 милиона лева, това нали ми разказа. А за следващата година имате ли предвидени някакви средства да заделите за останалата част на пътя? За съжаление, това не е от бюджета на ОПАН. По принцип, правенето на пътищата става дума винаги от пари от държавния бюджет, защото тук иди реч за големи суми. Нали? Вие няма как като община да заделите такива средства. Да. Сумите са малки, които да речем биха могли да се заделят. Да. Аз искам да ви кажа, че миналата година някъде есента аз се чух с кмета на село Стрелец. Който е тук, защото тогава също исках нали, да му предложа да направим една обща подписка, за да може двете села, тъй като много сме зависими нали, от пътя, към община Стара Загора да подадеме, нали, тъй като те са община Стара Загора Стрелец. Тогава той ми каза, че когато са събирали, те винаги преди правенето на бюджета има едно събиране на кметовите, кметски наместници с кмета на Стара Загора, господин Живко Тодоров. И е станало дума, че се очаква, т.е. в полезрението е вече да се случи нали, тия неща. Аз му се обадих миналата седмица във връзка нали, с протеста, питах го, той дори спомена, че може би ще дойде кмета на Стрелец, господин Димитров. За съжаление, към момента няма някакви действия предприети. Поне нали, той не знае сега. Дано той да не знае да има подписан някакъв договор, както е при нас. Да. Но това е. Добре, в крайна сметка не може ли да се предприеме някаква инициатива, било по линия на общински съвети, по линия на кметове, да говорите с местните депутати, които са тук от Старозагорски регион. Имаме 11 избрани депутата в парламента, да се повдигне тази тема и в крайна сметка от държавния бюджет да се отпуснат средства за пълната рехабилитация на целия участък. Това ще бъде следващата стъпка, която... Защото е важно това нещо да се направи. Важно е да се направи. Абсолютно съм съгласна, защото освен нали, този проблем, че има много счупени проблеми по колите сега. Той създава и пътя с предпоставки за ПТП, той просто е неравен, хората влизат в насрещното, карат по средата, нали, за да може да не си трошат колите. Заради лошия път има още един проблем, че в момента, което е пълен абсурд, няма автобуси редовни. Примерно, това споделиха хората. Споделиха го. Аз говорих с една фирма Зара Бус, която всъщност пътува от Стара Загора до Стрелец. Говорих с тях, поне не е толкова далеч до село Пъстрен да може да идва, тъй като имаме хора, които работят и нямат леки коли, не могат да се прибират, гледат да спят някъде и се прибират в петък, че само в петък върви един автобус вечер, там някъде мисля, че от 19 часа. И човека каза, толкова е лош пътя, че дори нали, за тази отсечка, въпреки че там има и други проблеми. Не искат да се трошат колите, не искат да се трошат колите. Нали, има и друг проблем, да речеме, че той специално от община Стара Загора се определя да речеме какъв му е пътя. Тук вече е друга община, трябва да вземе специално решение. Точно така, но все пак идва реч, тъй като са частни линии и за желанието на човека да го направи, тъй като ние бихме нали, предприели някакви стъпки. Аз говорех с председателя на Общинския съвет Опан, нали, да съдейства евентуално в Общинския съвет Стара Загора да вкараме нали, такова, но човека в един момент просто дигна рамене и каза, че заради лошия път, дори този участък
Не си струва да се троши Говорейки с фирмата, която всъщност поддържа тези автобуси за Мини Марица Изток, мисля, че се казваше управителката Мариела Динева за този автобус, защо е спрян? Значи хората правят нещо да се евентуално отново да се възстанови тази линия, но отново става дума за пътя. Да. Че в крайна сметка те като частна фирма не са толкова заинтересовани. Добре, в крайна сметка аз, доколкото разбрах, този път е правен в средата на миналия век и от тогава е нямало основен ремонт. За толкова години, да, вие сте, разбрах, последния мандат сега общински съветник от 23-та година. Но преди това нямало ли, тук слушам хората, събирали са подписки, имало е недоволство от състоянието на пътя? Да за по-рано, аз да кажа от няколко години съм си купили къща, по принцип не съм от този район. Вие не се от тук? Не съм от този район, разбрах. Но то се вижда, че просто не се е случвало нищо. Нищо не се е случвало, да, нищо не се е случвало. Разбрах, че са правени подписки и 2019 и 2023, но към момента не се е случило. А голяма част от хората, мен даже и това ми беше идеята, като се обадях на кмета на Стрелец, че голяма Ама има и млади хора, нали, не са всички възрастни, има семейства с деца, предполагам, които си пътуват. Казвам, че има млади хора, които и са с постоянен адрес Стара Загора, което означава, че част от субсидията наистина отива там по место в Стара Загора. Тоест, това исках също да обърна внимание на кмета Живко Тодоров, че тези хора, които живеят тук с постоянен адрес, те от една страна нямат интерес за настоящото, искат да видят какво се случва. Могат ли да пътуват утре децата им, ще може ли да ходят до детска градина? Точно така, точно така. Как да се случва, нали? Трудно. Те всъщност в тези села има ли някакви училища, детски градини останали или всичко е затворено? Има едно училище в Опан, което е средно училище и там са събрани деца, които... Не, аз имах преди тук тези села, тук Стрелец, Пъстрен говорим. Няма. Стрелец не знам, мисля, че няма. Кравино ли беше следващото село там надолу? В Опан е това училище, което събира децата от община Опан. Няма друго училище, което А рейс минава ли? Смисъл автобус минава ли да ги събира или всеки родител си се ангажира? Има си автобус, който ги събира. Разбрах. Да. И в общи линии това са нещата. Просто държавата би следвало да обърне внимание на селските райони, за да има... Според мен това е начин. Нали, хората от своя страна, те ще дадат гласност. Аз дори би ги посъветвал на следващия протест не да се затваря този път, тъй като този път е малък. Има предвид с малък пътникопоток, ами да се излезе направо на главния път, където е на бъдеще, Стара Загора, Димитровград. Обаче, вие като общински съвети, като кмет, визирам на община Опан и Стара Загора, общинския съвет и кмета, според мен трябва да направите постъпки до националната власт. Да говорите с депутатите, да се внесе едно предложение в парламента и там от Министерството на регионалното развитие и благоустройство съответно да отпуснат някакви средства. Както правят и в други населени места, защото наистина права сте, няма как милиони левове, нали, ако примерно се прави цялостен ремонт, примерно на 10 км отсечка, той ще струва поне, не знам, 20, 30, 50 милиона лева. Гледах ми разчети, че около 18 милиона е тая пресечка Пъстрен Княжевско, да речем. 18 милиона за цялостен ремонт. И фактически... Нали те бяха получили пари за тази отсечка, но не е било започнато? Значи това, което ми казаха, че 2020 година с ПМС е отпусната една сума, но тя долу-горе е за ремонт, защото става дума за една сума, която е около 900 хиляди. Тая сума 900 хиляди от Пъстрен до Княжевско, разбирате, че няма как да бъде асфалтиран. Да. Трябва да се отпуснат доста пари. Ето сега в Стара Загора скоро започнаха да правят ремонт там на градската градина. Значи става въпрос там за 20 декара ли е, колко е, и ремонта ще струва над 9 милиона лева. Това говорим за парк. Пък тук този път със сигурност ще струва повече пари, няма как от данъци да се съберат тия пари. Затова, че трябва да се направят според мен постъпки до държавата. Говорете с колегите си, не знам колко ви е там в съвета, предполагам, че ще може да вземете някакво решение. Да се срещат, ако трябва, извънредно и кмета с старозагорския кмет и да направят такива постъпки. Имаме 11 депутата, смятам, че те ще съдействат за това нещо в националния парламент, да се гласува и да отпуснат пари. Това е положението. Защото иначе, ето както виждате, аз очаквах наистина да дойдат и представители, нали, от кметствата, имам предвид дали от Стара Загора, тук, нали, местните кметове, които са на селата.
Не знам защо не са дошли хората, но факт е. Нали са избираеми? Смисъл, кой да ги уволни? Да. На Стрелец, му викам, дай да отидем да протестираме, нали, преди време. И той ми вика, отидете там, съберете се, че кмета главния къш ме изгони. Ма как ще го изгони? Не може, той е избираем човек, не могат да го изгонят. Могат, ако е кметски наместник, той при положение, че е избран човек. Това е кмета на Стрелец. Да. Колко човека живеят в това село Стрелец? Не знаете, ясно. Да. Разбрах. Дано се вземат някакви мерки. Не е само моята коли. Съгласен съм, да. Той, който мини, няма смисъл да го коментираме. Да. Разбирам. Просто грижата към селата трябва да бъде... Занимарена е малко работата. В един момент се казва, те са по-малко хора. Но те стават все по-малко хора. Независимо, че има желание. След пандемията голяма част от младите хора искат... Нали идеята е точно така, младите хора да си отидат на село, да могат да пътуват. Да. Кажете и вие, да, няма проблема. В смисъл, това е... Да, пътуваме всеки ден. Аз разбрах, че в бюджета няма пари, но по някакви програми така не може да се кандидатства. Трябва от държавата или по... По европрограми нещо да се отпусне. Не само това. Полицията, тук има, колко полицая има, де повече от нас. Нали? Там на бъдеще има табела 20 тона максимално да минават от тук. А ти всеки ден... Искате да кажете, че не се спазва... Не се спазва. Да. Те минават големи тежки... И те го правят това. И разбиват пъти. Другото нещо, тук в Стрелец има краварник, има свинарник, има перичарници. Нали, това е поминък на хората. Точно така, хора работят там. Точно така. Тук той е голям свинекомплекс. Също работят. Те не са животни. Нали, това са хора. Точно така. Ние трябва да им осигурим, поне нали, държавата трябва да им осигури нещо на тези хора. Абсолютно. В крайна сметка това са данъкоплатци като всички други. Точно така е. Абсолютно си прав. Дори къде е кмета тогава? Не знам, аз признавам, че очаквах поне селските кметове да дойдат. Да, говорим като хора, точно така. Аз очаквах селските кметове да дойдат и да ви подкрепят, наистина го казвам. Говоря за Стрелец, това не е изоставено село. Отделно кооперацията. Аз си мисля, че този човек ще бъде подложен на някакви репресии, ако дойде тук сред хората. Нали? Това според мен е несериозно. Нали? Аз си казвам ви какво мисля. Не знам. Аз разбирам да няма там, тук нали, и поминах да няма. Да. Има хора, пътуват си, млади хора с семейства, с деца, точно така. И се увеличават, което е хубаво. Ма ние това е страхотно, нали? Това е идеята. Всяка къща, която се обяви в Пъстрен, се продава. Да, разбрах. Това е много симпатично село, сигурно и Стрелец и аз съм много търсят вече в Пъстрен, много млади хора търсят. Край мен идват търсят. И това нещо, виж какво нещо, 5-6 километра. Ама нека, нали, това говорим, селата не да се обезлюдяват, ами да има хора да живеят там. В крайна сметка, като има хубав път, те могат да си пътуват. Колко е от Пъстрен до Опан, какво е разстоянието? 10 километра. Значи не е някакъв проблем. Вълните на Черно море са по-малки, колкото тук. Да, видяхме го. Изключително неприятно се кара. Изключително неприятно. Да. Той просто толкова е... Той на места не е толкова разбит, колкото е на вълни, такъв неравен. В смисъл с бабуни. Пропаднал. Ама да се обвиним и да затворим пътя надолу всички да минават. Аз също така мисля. Аз също така мисля. За да се акцентира повече върху този проблем, трябва там да се излезе. Най-краткият път е до Тецуйти и този път. Най-краткият и потока на коли, между другото, е доста голям. Ама с оглед на това, че пътя е разбит, не го ли байпасират? Не минават ли от другаде? Повечето пътуват със служебни коли, явно... разбрах. И другото, тук не са само две села, нататък колко села има. Княжевско... Кравино, Княжевско, има села. Има, да. Малко по-близо минават през Опан, отиват до града, да речем. Да. Пъстрен хората от Стрелец няма начин, няма откъде. Така или иначе от тук трябва. Много се обикаля. Разбрах. Това е положението. Така че наистина аз поемам ангажимент да се организирам с депутатите, за да може да... Да, с местните общински съветници, поискайте среща се, някой от депутатите ще ви отрази. Предполагам, че в съвета имате и различно представителство, нали, по партийни там групи, но тук проблема не е партиен, той проблема е за всички хора. То няма значение кой ще ви съдейства. Дали от Титана, от БСП, от ГЕРБ, това няма значение. Въпросът е да се свърши работата.
Защото ето виждате, тук има вече може би станаха стотина човека и тия хора всичките, те не са дошли, защото няма какво да правят. Дошли са за да покажат, че имат проблем. Нали? Не искат да пътуват по такива разбити пътища, трошат си колите, ремонтите не са никак ефтини. Онзи ден ходях си правя преди 450 лева, ми взеха там някакви шарнири, не знам какво да. Защото имам 3 деца и най-малкото ми е бебе. Имаме 2 коли. И постоянно двете коли са по ремонти. Нали, добре, че едната винаги е оборотна и стои. Да има нещо, което да. Като че ли проблема е най-голям с дупките, въпреки че има и други проблеми. Тук с миризми, тук адски много мирише от тази сграда, не знам какво става тук зад оградата, но миризмата е ужасна. Какви са тези сгради? Нещо екирисаж. Значи тук свикнахме да затваряме прозорците. Да. По-нататък е якса и там свикнахме също да затваряме прозорците, ама тук няма как да литнем. Тук няма как, да. Ние този път трябва да се ремонтира и то не говорим за карпежи. Той просто трябва да се изрини и да се направи наново. Това е обективната истина. Както в момента почнаха, пак казвам, тая отсечка, която е и към Нова Загора, Стара Загора, Нова Загора и Стара Загора, село Калояновец. Там го изриват пътя, заравняват го и слагат нов асфалт. Това е. Господин Димитров, кмета на Срез това ми каза, че Живко Тодоров започна вече акцент и обърнал всъщност към селата и започва там ремонт. Дай Боже. Това имаше надежда, че ще се случат нещата и с този път, но нямаше, пак казвам, повече информация. Жалко, че не дойде човека. Сега смисъл можеше да даде и тук повече подробности, ако е тук на терен. Като той се среща, нали, там с община Стара Загора. Добре, някой няма ли му телефона на този човек? Да го включим да каже, той има ли някаква информация? На кмета на Стрелец. Има ли хора от Стрелец тук? Може ли да се обадим на този човек, кмета, да каже какво става там за този път? Има ли някаква информация? В смисъл да... Ами не, смисъл да каже разговорите му с градския кмет, докъде са стигнали, ще дават ли пари за този път, какво ще става? Аз ще му се обадя. Да, ако може, обадете му се, включите го на високоговорител да видим какво ще каже. Смисъл... Все пак не е пред да го... Ама да, питайте го, ако иска да говори, сега може да не иска, да знам сега. Аз не знам, това не е за криене, нали това... В крайна сметка тия хора тук не са дошли, пак казвам, те, защото няма какво да правят, те са дошли, защото имат проблем. Има вече, може би, около 100 човека има събрани тук на терен. Аз не знам кой отговаря за... Здравей. За този ремонт кой отговаря в принцип? Значи оказа се, че до тази табела, там е Стара Загора. От табелата, не вдигай, от табелата Опан. Обаче общините нямат такива пари. В смисъл, тези пари... Не. Да. Какъв път се води това нещо сега? Общински. Чакай. Трикласен. Ами, третокласна, 4-класна пътна мрежа, да. По закон кой отговаря? АПИ ли? Не, общината. Да, общински са тия пътища. И пътя към Опанската част и тук до бъдещи Старозагорската и двата пътя са общински. Да. Номер, ако иска някой да му звъни. Ами няма да си го познавам, аз и да му се обадя, той няма ми дигни. В смисъл, нали, той е добре някой, който го познава да му се обадя. Кмета в Пъстрен с нищо не може да се действа, освен ако е смисъл, кмета на Пъстрен е много малка брънка в цялата верига. Тук трябва много по-мащабно да са, значи всички села по пътя трябва да действат едновременно. Нали? Това казах на госпожата, тя е общински съветник в община Опан. Трябва, според мен, общински съветници на двата съвета с кметовете. Има ли пари за такъв ремонт? Не. Няма да... В момента аз това обясних. Общинският кмет е сключил договор с Държавен фонд земя, защото ние говорихме, искаме. Той не можем друго да искаме за тая част, която е за Опан. Така. И някъде април месец той ми каза, че има подписано, явно тая реконструкция минава през Държавен фонд земеделие, има подписан договор и се очаква да има, че се избере подизпълнител. Миналата седмица аз му се обадих и го попитах, нали, казах му за протеста, казах му, че ще дойда и го попитах, нали, как се движат нещата. Той това ми разказа, че очаква сега от средата от 20 август до 20 септември евентуално да се случат нещата.
нещата. Нали, не беше категоричен, но би следвало в такъв порядък да станат нещата, като става дума за част от частта. Не точно до табелата, пъстрен до табелата, за определена част 2 милиона, близо 2 милиона бъдат заделени от държавния бюджет. Това и преди се е говорило сякаш, имам спомени, че се е говорило, че има финансиране, то това финансиране не стига до пътя. Или стига частично до пътя. Не знам, 21 година имало е ремонт, всички виждаме, нали, кърпежи правиха допреди. Значи тази година нищо не са пипнали по това път. Нищо не е пипнало. Миналата година, сякаш предните 2 години кърпиха по малко големите дупки, по неги за кърпи. Не само кои са прави, някои кърпи съвсем да не стане. Това си говорихме, трябва да говорят с депутатите на национално ниво. Да? Лопатка хвърляха на всяка дупка. Преди 3 години мисля, че точно бяхме почнали да пътуваме, защото отскоро купихме къща в Пъстрен. 3 години в Кравец. Да. И тогава започнаха по-малко, така, но е нелепо, по-големите дупки да хвърлят по една да. Града, нали? Още първата зима при първия дъжд и... Да. По-голяма става. Абсолютно. Даже се увеличава. И по социализма, в смисъл, кратко след края на социализма също беше... Никога не е бил в добро състояние. Аз от детските си години, от пътуване от Гълъбово, не съм го виждал в добро състояние. Имало е някакъв ремонт преди години, но заради той още в началото не е направен добре. Ние за това говорим, трябва да се изрини и изцяло нов път да се направи. Да, обаче... Но парите откъде да дойдат, тъй като примерно ще трябва 20-30 милиона лева. Това си говорим и с дамата. Трябва общинските съвети, заедно с кметовете, имаме 11 депутати избрани в националния парламент. Трябва да се срещнат с тях и тези депутати и в парламента да го повдигнат въпроса и да отидат при министъра на регионалното развитие. Просто трябва да им бъдат отпуснати тези средства за цялостен ремонт. Трябва да се окаже достатъчен натиск. Ами натиска е там, бе. Там на бъдеще, бе. Затваря се пътя. Това е натиска. Да може да се стигне. Тук какъв проблем има? Ние кого сме спрели в момента? Ние на кого създаваме трудност в момента? Реално ние не създаваме трудността никой. Ако се блокира пътя, главния път там... Обаче сега се постига все пак е, че... Да се даде гласност на проблема. От селата разбраха, че има протест. Абсолютно. Това не е малко. Тук има доста хора. Предполагам от всички села има тук в региона хора, което е добре. Но на следващия протест, според мен, трябва да се излезе на главния път. За да може да се... На всички избори, нали, аз тук бях каменер, като обикаля всичките села и ги знам. На всички избори, предизборната им платформа е, ще оправим пътя. Нали, ще съберем кмета на Стара Загора, кмета на Опан, кмета на Гълъбово. Ами то това е пътя, Ще го дадем на АПИ, ще го отчуждим. Той ще направим, но ще направим. И това е положение. Добре, в крайна сметка, тия хора, като са обещали нещо, след това защо самите граждани, събирайте се, ходете ги търсите, бе. До следващите избори пак ще обещават. Ами то на следващите избори пак могат да ви ги обещават, и тия същи работи и пак нищо да не става. Нали, имат предизборна платформа, обещавам. А това от всички партии ли го правят? Като виждате в момента. Разбрах. Някой да се заинтересува. Добре е, че има все пак представител на Общинския съвет. Пак е нещо, да. Нали, ама до сега всичките говоря го най-реално. И не е въпроса да направи сега Опан едно усилие да инвестира 2 милиона. Ти нямат, бе, ти ги нямат. Ти ги нямат. Ще стане... Няма откъде да си. До Пъстрен. Не, до след Кравино, там не знам кои са. То няма да е целият път, това е председател. Именно. 2 милиона не са толкова много пари за път, да знаеш вече. Стара Загора имаш 15 км лошо, после ще имаш една кръпка 15 км долу-горе. Абсолютно. И пак нищо не се прави. Пак нищо не се прави. Точно така. Трябва целият участък, трябва цялостно да се направи и да се прави по едно и също време. Ние такива накръпки, тая година едното, до година другото, това трябва да се изрини. Това казах и на дамата, както правят сега пътя Стара Загора, Нова Загора, Стара Загора, Калояновец, изрива се асфалта и се полага изцяло нов. Даже отдолу под пътя сменят тръби, както си му е реда. Да, става бавно, сигурно и една година ще го правят ли там, не знам колко, но като се направи, тия хора ще могат да го ползват следващите 20-30 години, ако го направят, нали, хубаво. Ако го направят хубаво. Да. Да не стане пак... И този проблем, който вие ли го казахте за товароносимостта, имам предвид, че минават претоварени камиони. Това е също изключително важно, защото имайте на предвид... Ама не, това е голям проблем. Правиха основен ремонт преди 10 години на пътя от
от Калояновец до Ловец. Това са Старозагорско. Заради това, че по този път минават комбайни, големи камиони и така нататък, пътя е станал, както и тия бабуни са и там. Отляво, отдясно, целият път е на... Това е проблем навсякъде по селата, защото и вътре в самите села, то да речеме в Пъстрен... Ама те тук не минават хиляди камиони, нали? Смисъл, то се знае примерно какви камиони минават. Има полиция, ще им обърнат внимание, нали? Ще ги предупредят, това нещо се спазва. Нали? Да, намесата на кметовете по места. Ами естествено, защото то, каква ви е ползата? Примерно, направят го нов път и след 2 години същата работа стане. Какво правим? Пътя крави на Лопан. Камионите с зърно и... Вътре в Пъстрен, то няма пътища поначало. Значи преди много години бившата кметица го е чекалирала както трябва. Но минаването на тежките... комбайни, камиони, каквото и да е. Всъщност вече това се изравя. Трябва и малко самосъзнание. Трябва малко самосъзнание или контрол. Да. Ами иди реч за контрол. Иди реч за контрол, за правила, да се разчитат и да се следи и да има контрол. Абсолютно. Защото по държавите в Европа има контрол. Варните минават винаги в това време най-топлото, когато най-лесно се изкривя. Значи, щом са го направили в Европа, нали, има при другите държави, значи може и тук да се направи. Въпрос на желание и на контрол. Ама трябва гражданското общество да прави контрол. Имам предвид, не е така да има епизодични акции, вие трябва да сте постоянно будни. Браво, нали, и на вас, и на къде отиде другата дама? И на Виолета, нали, като по-активни, по-будни граждани. Тук хубаво е, че има и други млади хора, които са дошли да ви подкрепят, но трябва, ето сега, тази седмица се прави, поставя със срок, примерно до края на месеца или там 10 дена, една седмица, така. И когато не се вземат никакви мерки и никой не ви потърси, както до момента, там. Така, следващия път на бъдеще. Ако следващия път не ви потърся, следващия път на магистралата, докато някой вземе отношение. Това е начинът. Казвам ви, нали... Целият поток за Гърция, румънци, всичко минава тук през бъдеще. Ами, аз мисля, че след бъдеще, като се направи акция, се затвори пътя, ще има някаква... Да. Защото ето тук, ние реално тук на кого пречим? В смисъл, те хората тук от селата знаят, че днеска има протест. Най-вероятно, който си е дошъл, той си е дошъл рано, на никой не пречим в момента. Или там, не знам, отбиват ли ги тук? Къде? Отбиват ли ги в момента, да. Но там на пътя Стара Загора, Димитровград, потока е много голям. В смисъл, там определено ще стане проблем, че е затворен. И най-малкото, поне от някоя национална медия, аз съжалявам, че днеска няма никакви медии тук, но от някоя национална медия ще дойде да го отрази това нещо. Сега, това е положение. Какво? Дано дойде някой, дано дойде. Ще изчакаме тогава. Ами хубаво, то няма, нали не сте обявили край, смисъл до кога е обявен протеста? Няма край, като няма краен час. Сега другото, което може да се направи евентуално, да се правят такива. Аз не казвам, че няма смисъл да се блокира на бъдеще главния път, но евентуално за да консолидираме всичките села по пътя. Да се правят локални протести всяка седмица, примерно в неделя, но в различно село, на различно място. И това е добре, За да може хем да се събират подписки. Да дойдат тия жени. Жасмина, ела малко, Ясен казва нещо много разумно тук. И Виолета, къде отиде Виолета? Вили, само за секунда. Защото Ясен казва нещо много разумно. Според мен, за да консолидираме нагласите на всички села по протежението на пътя, трябва да почнем от първото село, т.е. без значение дали ще е бъдеще първото село и да вървим насам. Всяка неделя да имаме по един такъв протест. Добре. Да почнем бъдеще, защото там, нали, все пак ще се съберат хора, нови привърженици, защото самишленици на това нещо има автоматично. Така, от бъдеще отговора е, че те не са засегнати по никакъв начин и не искат да наподкрепят. Как не искат, нали са хора, бе? Нали са хора и аз живея Стара Загора, нямам тук никакви имоти и аз съм държал тук. Така иначе това е периферно. Така иначе това оттам стартира пътя. Без значение дали бъдеще ще се включат или не, или ще ги включим или не, но следващото село е кое? Стрелец. Има хора от Стрелец. Имаме подписка преди 2 години. Ето я подписката от преди 2 години с входящ. Само секунда да видим. С входящ номер. Да, и така и нищо. Колко човека са подписали тук?
Не, горе-долу. Смисъл, какъв процент от селото са подписали? Айде да кажа. 100%. От 160 човека приемаме така. Добре. Са свършили работата. Добре. Обаче Пъстрен не са свършили работата. Защо? Ние имаме подписка. Имате ли? С каква успеваемост е тая подписка? 60% някъде. 60% е добра успеваемост. На колко човека? Това за колко човека говоря? 300 човека има и селото. 300 някъде около 180-200 подписи. Това е добра успеваемост. Добре. В Кравино обаче никой. Аз в Кравино там съм новодомец, нали, но... В Кравино имаме няколко подписа. Добре, аз не съм се подписал. Някой човек, да, който е... Къде е при... в местото. Добре. Аз си мисля, че трябва да... Всички да са единодушни. Това са жените, които са организаторки, с тях говорите. Да. Само върху Опан, ако се концентрираме или само върху Стара Загора ще свърши работа до тук. Целият участък трябва да е. Целият участък категорично. Ще се пусне в община Стара Загора и в община Опан. Да, въпросът е, че всички ли са се подписали? Ами да, голям процент. След Кравино, кое е? Княжевско. Оттам подписали ли са? Имаме няколко подписа. Да, въпросът. Това е само идея, аз не държа да съм прав. Можем ли и искаме ли да направим във всяко село следващите недели, да направим във всяко село наистина такива... Като акция и самите хора от селото ще могат да дойдат на място и които не са се подписали, ще могат и да се подпишат. От тази гледна точка го казвам. Да се акцентира, да се даде по-голяма гласност на този проблем, да. И вече... Макар че това княжеско, ако има пример 50 човека, не знам. Има 30 човека. 30. Те са малки села. Те са малки села, да. Ясно. Княжевско също е малко. Не е малко. Ами ако има само... ако има 200 човека, не е малко. 200 човека си е... Да. За толкова като правило. Това е едното нещо, което може да се направи. За мен, преди да се блокира този път, трябва да се даде шанс на официален отговор на тия общини. Ами, те от 2 години събират подписи и чакат някакъв отговор, бе. Имахме отговор. Да, какъв отговор ви дадах? Имахме след 14-дневен срок, даде отговорът, който беше така. Има фирми, кандидатстващи за ремонта на пътя на село Стрелец. Ще проведем конкурс и ще ви уведомим допълнително. Сега, този документ аз ще го намеря и ще го прикрепим към нашата подпис. Това от кога е? Преди колко време? Преди 2 години. Месец 24-та. Е влезнал вече. Вие ново писмено питане по този въпрос? Нямам. Пуснали сте, нямате отговор? Това говорим община Стара Загора, нали така? Към община Стара Загора. Говорим, да. Ние сме последното село на община Стара Загора. Да. Не ви отговарят, примерно, че няма пари или такова, просто казват, чакаме. Нямаме отговор, нямаме... Да, няма такъв отговор. Просто... Да чакаме фирма, която спечелява конкурс. Ама те не са пуснали конкурс. Ама той има ли изобщо такъв конкурс обявен някъде? Ами нали кмета ни е за това. Кой кмет? Вашия. Добре, то човек, той смисъл търси ли го да го питате докъде са стигнали нещата? Не, и дига рамене и казва, няма пари. Няма пари. Това е обичайния Да. Достъп до обществена информация. Аз чакам, ще дойде този човек днес тук. Нали, хем да подкрепи протеста, хем и той да каже нещо. Не знам. Казал ви, че ще дойде и нашия кмет на Пъстрен казал, че ще дойде. Освен начини хора, викат кмети и стоят на всяка и стоят бюрата, не идват тук. Сега, те са... Той днеска почива човека, днеска официално той е неделя, нали? Смисъл, какво да кажа? Това е положението. Няма подкрепа. Вие ли сте го избрали или е на место? В момента да излизаме да запушваме пътя, не може да реши държавата. А в Стрелец? Трябва ни се занимаваме. В Стрелец кмета е избран ли или е назначен от общината? Избран е. Иначе... Той няма от кого се страхува, човек. Няма от кого се страхува. Някой каза тук, било го и страх да ни го изгонят. Кой ще го изгони? Ама това са общи приказки. Това изобщо това не го коментирам. Значи, то се подава уведомление, никой не е нужно да ви дава разрешение. Закона е... Закон